последно към Сезгин Мустан, моят приятел, да му обясня за вълшебната книга, българска, както и на останалите хора, които живеят в Република България и са от Република България, да си знаят историята и на вниманието на, понеже той занимава с история, Сезгин Мустан. Ето я вълшебната книга. Ето е вълшебната книга и сега почваме да я разгръщаме. Така, разгръщаме вълшебната книга. Копиш тук. История на България, на френски. Ето, вижте, история на България. Вълшебната книга. И копиш тук. България. Сега. Тук освен френски историци и писатели, има и български писатели и историци от 1907 година. Така, да се върнем малко назад. Принц Симеон 893 година, 927 година. Така, през това време България, скъпи съотечественици, е имала обща граница с Франция. България и Франция са имали обща граница. Ето вижте. Къде остава Османската империя или Турция или бившата Отоманска империя, която и била на времето. Вижте къде е България. Така. Цялото е това Бяло море. Бивша Югославия почти цялата. Плюс Румъния. Това е България. А от тук нататък България е била на една граница с Франция, сегашна Франция, тогава се е казвала Галия. Галия. И тук пише, сега ще ви покажа от кога датират тези писания, 1900 година, Париж 1900 година, Париж 1907 година. И в тази книга, скъпи съотечественици, пише, че майката на един от френските крале е българската принцеса Деспа. Българската принцеса Деспа е майка на един от френските крале. Великата френска кралска династия. Започва от България с български корен. България е мястото, откъдето се зараждат всички империи. Значи, отивате във Ватикана, Италия, Рим, Ватикана тук са по дати изброени, къде се е случило. Аз ги привеждам с жена ми, чета ги и ви ги обяснявам. 1122, 1123 година. Кой направил, кой какъв е бил. Така. Отивате във Ватикана, биографии, кой е, къде са публикувани тези книги. Първата книга е къде? История, даже има и на български. В история на българска държава през средните векове. София, 1934 година. Забелязвате ли?
Много преди да нахлуи съветската армия в България да открадне българската история. Тук пише на руски. Византийско е государство, църква в 11 век, Санкт-Петербург, 1884 година. Значи, отивате във Ватикана и там пише империите света. Започват. Тракийска империя. След нея Българска империя. След нея Римска империя. След нея Руска империя. След нея Отоманска империя. Тоест, как се казваше? Османска империя. Това са империите. Една от всичките империи е Българската империя. Това е реалността. Ние сме братовчеди с французите. Цялото румънско население са българи 1836 година плюс-минус. Ги карат през Ватикана, през папа, кой беше там, римски, ги карат да сменят езика от български на този, който е в момента румънски, нали, който го знаем за румънски. Но те там са чистокръвни истински българи. Плюс половината от Украйна, плюс те там са етнически българи, половината от Украйна. Запорожието, Бесарабска България, плюс половин Полша, плюс Чехия, Словакия, Хърватска, Сърбия, Босна, Македония. Това са българи. Това са истински българи. Сега, който и да го отрича, който и да не му харесва, който и да е платен от тук, от там и да му се обясняват други неща, лъжливи, те са българи. Тези хора са българи. Те са над 60 милиона. Затова казвам, че българите са над 60 милиона. Просто не са обединили, а езика е един, български, писмеността е една, българска и корена е един, български. Това е реалността. Османско робство е нямало. Къде е книгата? Османско робство е нямало. България е влизала в Османската империя, както в момента България е в Европейския съюз. Много на по-късен етап започват хайдушки движения, нали, да излизат от Османска империя, започват такива гонения, коления, убийства, но той са вътрешни дразги, вътрешни такива истории, но България е била на пълен член и заедно в Османската империя. Дори цар Шишман е приел ислям. Той е от християни. Значи, те българите по принцип са езичници. Са били езичници и на сила Калоян, мисля, че Калоян на сила ги прави християни. Ако не се лъжа, трябва пак да погледна в дебелата книга, в историята, след което на сила влизаме в Османската империя. Ние не сме паднали, не са ни превзели никога, не са ни превземали Османската империя. Ние сме били съюзник на Османската империя. И след като ставаме съюзник на Османската империя, цар Иван Шишман приема исляма. Религията е ислям и оттам нещата се довеждат до края на така наречената война между Руската империя и Османската империя. Но сърцевината на Османската империя са били българите. Те са били управници, те са били чурбаджии, те са били важни хора. И хайдутите, които пък не са искали да имат нищо общо с Османската империя. Това е реалността.